أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В миналия петъчния проповед Хазрат Абдурахман бин Ауф, за него разказах и една част останах, която днес ще разказвам. Хазрат Абдурахман бин Ауф с Умайя бин Халаф бяха стари приятелски отношения. Една случка в книгата Сахи Бухари пише, в който Хазрат Абдурахман бин Ауф каза, че аз на Умайя бин Халаф написах едно писмо, че той е в Мека, че той да пази на моето имущество в Мека и аз ще защитавам на неговото имущество в Медина. Когато написах Абдурахман, това Умайя каза, че аз не зная кой е Абдурахман. Напиши това име, което преди ислямът имаше. जब मैंने अपना नाम अब्दुर्रहमान लिखा तो उमैया ने कहा कि मैं अब्दुर्रहमान को नहीं जानता, तो मुझे अपना नाम बताओ тогава аз जो जाहिलियत में था. своето име Абде Амр написах, който беше в битката Бадър. Когато хората заспаха, отидох на една планина да защитавам на него. Билал гледа на него някъде. Билал отиде и стана в ансарите и каза, че този Умайя бин Халаф е. Ако той ще бъде спасен, тогава аз нямам добрина. Тогава някои хора на Билал Абдурахман бин Ауф и Умайя бин Халаф след тях отидоха, защото Абдурахман излязох да защитава на него. Той каза, че аз имах страх, че те ще ни хванат. Затова аз на синът му и останах заради него назад, че той да воюва. Тези хора, които идват, те да воюват с сина му и ние да удалечаваме, да отиваме на където има спасение. Те убиха на него, на неговия син. Тези хора убиха на него, синът на него. След това те дойдоха след нас. Умайя беше много тежък, затова той нямаше да мръдне тук на там. Когато те пристигнаха тук, аз му казах сегни. Аз стоих пред него. Те от под мен те убиха на него със сабите си. И аз също имах рана на моята
моята крака. मैंने अपने आप को उस पर डाल दिया कि उसे बचाऊं, तो उन्होंने मेरे नीचे से В историята на Табри यहाँ तक कि उसे मार डाला। повече разказват така, उनमें से एक की तलवार че Абдурахман бин Ауф каза, आ गया। че в Мека Умайя бин Халаб беше моя приятел. Тогава моето име Абд Амр беше. तारीख़ तबरी В में Мека, когато аз приех исляма, की मजीद तफसीलियों बयान है। и моето име стана Абдурахман. रहमान बिन औफ И там, когато той се среща с мен и казваше, че Абд Амр, मेरा दोस्त था। дали ти отказваш името на баща си? Аз казах да. Това той казваше, मैं इस्लाम लाया, че но аз не зная кой е Рахман. रहमान रखा गया। По-добре, उसके बाद वहीं че да имаш друго име. था, Те ще ти нарека с това име. अपने बाप के रखे हुए नाम से Защото याद करते हो। ти не मैं कहता है हाँ, отговаря с इस पर वो कहता последното си име и това име, което аз не зная, аз няма да викам на теб с новото ти име. कि कोई और Аз Абдурахман бин Ауф каза, इससे मैं तुमको मुखातिब करूंगा, когато той викаше на мен Абд Амр, क्योंकि अपने аз साबिक не नाम पर तुम отговорих на него. थे। और जिस Аз बात से казах, मैं че नावाकिफ हूँ, о Абу Али, उसके каквото नाम के ти साथ मैं казваш, नहीं पुकारूंगा। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ аз कहते हैं, няма да отговарям с старото си जब वो име. मुझे Тогава той каза, कहकर Абд पुकारता, Илах, по-добре стане. Аз казах да. И след मैंने това, कहा कि ए अबू अली, когато ние се срещнахме, तुम जो चाहो मुकर्रर कर दो। той казваше на мен Абд Илах. ये जो पुराना नाम है, ये तो मैं इसका जवाब नहीं दूंगा। Аз отговорих на него и говорих с него, докато денят на Бадър дойде. कहा, अच्छा, Аз преминах от Умайя, той с сина си Али бин Умайя стоеше с... Аз имах много के नाम से पुकारता, бройни देता। ризи. Аз взех тези ризи. यहाँ Той तक вика на мен, гледайки, че о Абд मैं Амр. उमैया के पास से गुजरा, वो अपने Аз не बेटे अली отговорих. बिन उमैया Това казах, о Абд Илах. मेरे Аз पास казах कई да, जगह какво थी, казваш? जिन्हें मैंने हासिल किया था। Той каза, मैं उनको लिए че जा रहा тези железни था। ризи, थी, които ти "ए взе, अब्द अम्र", те са по-добри или аз съм по-добър? Това аз хвърлих тези ризи там, तब उसने कहा, "ए अब्द इलाह", да защитавам него क्या कहते हो? и взех него и неговата ръка, взех техните ръце. ये जा रहे हो, ज्यादा Той बेहतर каза, नहीं। मैंने कहा, अगर ऐसा ही है तो आज आ जाओ। днес, който гледах деня, не гледах такъв ден. यानी उसे Не гледах такъв ден преди това. देने के लिए Той каза, че аз вземайки на двама, मैंने बेटे अली का हाथ पकड़ लिया, तो कहने लगा, аз отидох, вземайки техните ръце. ऐसा दिन Умайя пита में мен, नहीं आया, че о Абд Илах, जैसा का आज दिन गुजरा है, मैंने कभी кой от вас, बहरहाल कहते हैं कि मैं इन दोनों को साथ който लेकर той имаше किया। етно, मैं बाप बेटे के बीच में उनका हाथ पकड़े हुए аз चला जा казах, той е रहा था। Хамза бин Абдул Мутлиб. उमैया से Той каза, ने मुझसे че पूछा, ние сме заради него "ए така. अब्द इलाह, Бра, който е мъртъв, заради него е така. शुतुर Аз взех на पर बतौर тях निशान आवेदन था। и Билал гледа на него с कहा, мен, वो हमजा बिन че това е Умайя उसने कहा, в Мека. हमारी ये हालत На Хазрат Билал даваше много ये बुरा हाल болки, हुआ है। че той да отказва от исляма. बहरहाल कहते हैं मैं उनको लिए चला जा И रहा था। когато през деня топло време той вземеше на Билал ये उमैया и той лежеше на Билал मक्के में и даваше заповед за един голям камък, който хората оставиха на неговите гърди на Билала. मक्के की साफ И каза, че докато ти няма да отказваш от религията на Мухаммад, ще имаш това наказание. और इस Но въпреки това наказание, Билал винаги казваше Ахад, че той е един, той е един. उनके सीने पर Затова, когато той гледа на него, Билал гледа на него, वो मोहम्मद के दिन нагледа на Умайя, той каза, तो ये सजा че Умайя бин Халаф, मगर той е глава на неверниците, аз няма да имам спасение, ако той ще бъде спасен. Аз Абдурахман бин Ауф каза, че Билал, उसकी नजर इस पर पड़ी, те са моите пленници. मुझे Билал नजर пак पड़ी каза, तो कहने लगे, аз няма да имам спасение, ако той бъде спасен. करना है। Абдурахман каза на Билал, че о Ибн Суда, ти слушаш ли? हज़रत Билал रहमान, каза, че аз няма да имам спасение, ако той ще бъде спасен. ये दोनों След това Билал с висок глас каза, о хората на Ансар, मैं निजात न पाऊंगा। този глава на неверници, той е Умайя бин Халаф, बिलाल से कहा, аз ще бъда убит, ако той ще бъде спасен. С неговия глас फिर कहा, मैं निजात न पाऊं, хората ये बच्चा है।
дойдоха около нас и правиха на ни пренеси. Аз пазих на него. Един човек хвърли и удари Сабия на неговия син. Той нападна. Тогава вика моя така, аз не пригадах така глас. Той не може да. Аз му казах, че аз не мога да помогна на теб. Докато нападниците нападнаха на двама, докато двама бяха убити. Абдурахман бин Ауф казваше, че нека Бог да благослови на Билал. Моите и пренесите взеха, а също моите излезни ризи взеха. В битката Охот също участвал. Хората, когато изчезнаха, тогава Абдурахман бин Ауф с пророка саллаллаху алейхи ва саллям беше твърд. В деня на Охот Абдурахман бин Ауф имаше 21 рани и на крака имаше такава рана, че той стана куц. И неговите предни две зъби бяха също чупени и като мъченици. И в Шабан Хиджри пророк саллаллаху алейхи ва саллям на правейки водача на Абдурахман бин Ауф 700 войници изпрати към Тума бин Джандал с ръката си. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям черна чалма дал на него, който имаше в неговите рамена, и каза, че Абу Мухаммад, аз към Думата Джандал имам много страшни новини. Те приготвят войска срещу Медина да нападнат. Ти отивай да прави джихад по пътя на Бога. 700 муджахидин ще идват с теб. Думата Джандал, пристигайки на глава и на неговото племе, първо викай към исляма, но ако ще имаш война, тогава гледай да не измамиш на някой и да не лъжиш и да измамиш на жени и на деца, да не убиваш. И хората, които са против на Бога, да чисти света от тях. И те са заповеди за тях за война. Абдурахман бин Ауф, пристигайки Тума, 3 дни покани на тях към исляма. Те отказваха за 3 дни. И Асма бин Амр Калби, който беше християнин, беше глава на народа си. Той прие исляма. Абдурахман бин Ауф и пише сярата случка. Пророк съвсем каза, че дъщеря на глава ти прави сватба с Тумазър. Абдурахман бин Ауф прави сватба с нея и с нея дойде в Медина. Тумазър след това и беше име Умме Абу Салама. Умар бин Абдул Азиз каза, че 14 хиджри по времето на битката Джисър, Умар бин Масуд има новина, че той стана мъченик. उमर बिन अब्दुल अजीज बयान करते हैं कि 14 हिजरी में जंग जिस्र के मौके पर हज़रत उमर को जब उबैद बिन मसूद की शहादत की इत्ला मिली, че уби една животно на него, когато имаше тази новина пристигна, че Али Кисра един човек, те правиха глав Саринас. Той е покани на мухаджирина Ансар, излязайки от Медина, Сира, на мястото на стана. Седна планина Сира има до Медина, до 3 мили. По пътя на Ирак има едно място. И след това те станаха там и Талха бин Убайдулла изпрати на него пред, че той да пристигне в Авас. Мемана, който беше дясната ръка на
войска там Азтамраманов и Месра, който стана на войска, там беше Зубайр бин Авам и Али в Медина, стана заместник на него. उस पर हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ को और मैसरा फौज का बायां बाजू था, उस पर जुबैर बिन अवाम को मुकर्रर फरमाया. И има съвет от хората. Всички казаха, вие да се върнете обратно. Когато това изпрати до Сира, Умар не пита на хората, пристигайки тук, Умар взе съвет, Атала дойде обратно. Той също казваше, преди Азтала не беше, когато се върнаха, че напредваме, но Азтала беше от тези хора, който спира на него. И начин за спиране беше, той каза, Абдурман Минов, че преди този ден аз, освен пророка саллаллаху алейхи ва саллям, не дадох своя живот на баща и майка и след това няма да стане така. Но днес казвам, че на теб, на моите баща и майка да дадат своя живот, решавайте на това на мен, да позволени да решавам. Аз Умар, който беше халиф, на него той така отговори. На мястото сра да спирате и изпратете тази голяма войска. До сега вие гледахте, че вашите войски, че как решава Бог помага на вас. Ако ще има сражение на вашата войска, то няма да стане вашето сражение. Ако в началото вие ще бъдете убит, или има сражение, тогава аз имам страх. Мусулмани тогава няма да зовят Аллах Акбар или да казват, че няма Бог освен Бога, Аллах. Когато имаха това бориха, аз Умар търсеше на някой човек, кой да стане командър. И по това време дойде писмо на Саад при Умар. Саад беше в Наджат. Умар каза, слушайки на Абдурман бин Ауф, че кажи на мен някой човек, кой да стане глава на тази войска. Абдурман каза, че вие имате човек. Умар, кой е този човек? Абдурман каза, че Лав Саад бин Малик, че той е много, има кураж, той е много голям и силен командър. И другите хора също решаваха на това решение. Това също пише в историята Табри. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в Медина на различните народи и даде място на последователи на племената Абдурман бин Ауф до дървета на формите. Неговите народ стана там. Абдурман бин Ауф и Умар като имущество дал земя. Али Умар, Хазрат Зубайр купи тази земя. И Хазрат Зубайр купи тази земя от децата на Умар. Пророк съсрам обещава на Абдурман бин Ауф, че Бог, когато на мусулманите има победа на Сирия, те ще имат тази земя. В времето на Умар, когато в Сирия ислям има победи, тогава Абдурман бин Ауф има земя. Това място Салил има, където имаш обещание, че ще има земя на него. Абдурман бин Ауф има това добрина също, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям и чете молитва след него. И Мугира каза, че той е с пророка саллаллаху алейхи ва саллям в битката Табук участва. Мугира каза,
че пророк саллалаху алейхи ва саллям ने отиде नमाज पढ़ी। преди петична фаджр молитва за нужда. Аз взех вода с него, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям तबूक में शरीक हुए। се върна към мен, където аз стоех на далечно място, когато пристигна до мен क़ज़ाए हाजत के लिए и аз хвърлих вода на неговите ръце. मैंने आपके साथ Той изми 3 изми ръце и след това той изми лицето си и след इधर това वापस आए। извади своята риза, своите ръце मशीज़े से आपके हाथों पर पानी डालने लगा и той взе своите और ръце आपने दोनों हाथ и извадайки от ризата си своите फिर आपने अपना चेहरा मुबारक धोया। изми своите ръце अपने जुब्बा से до बाहर китките निकालने लगे। и след това той прави на главата си и след това кръка. И след това аз също вървих с пророка саллалаху, че ние отидохме пари хората, नीचे से निकाल कर че कोनियों те правиха имам на Турманов, той водеше молитва. उनको Това пророк саллалаху алейхи फिर ва саллям आगे चल पड़े। имаше един ракът мина и един ракът имаше. आपके साथ आगे चला Втория ракът беше यहाँ तक कि हमने लोगों को पाया и тогава той се моли с хората, आगे कर चुके थे। се моли, когато Абдурман бин Ауф прави салам तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने и दो пророк में से एक саллалаху रकत стана पाई, да जब तक एक रकत हो चुकी थी। втория ракът да दूसरी रकत थी поправи своята молитва и और आपने мусулманите दूसरी имаха रकत страх за लोगों това. के साथ पढ़ी, खड़े हो गए И सब। те хвалиха на रहमान Бога, बिन औफ ने सलाम फेरा когато пророк саллалаху алейхи और ва रसूलुल्लाह свърши सल्लल्लाहु своя अलैहि молитва वसल्लम अपनी नमाज पूरी करने के लिए и खड़े се हुए। върна към хората и каза, जो रह गई थी че вие करने के लिए खड़े हुए। इस вие बात ने добре मुसलमानों में घबराहट правихте. पैदा कर दी Пророк और саллалаху वो कसरत तस्बीह करने लगे। जब नबी заради सल्लल्लाहु अलैहि молитва да वसल्लम на ने време да, защото на време те се молиха, каза, че लोगों की добро तरफ मुझे вършихте. फरमाया Мугира каза, че аз имах решение या ये कहा Абдурман да го, когато пророк саллалаху алейхи ва саллям пристигна, аз да अपने वक्त पर अदा करने की वजह дръпна него назад, но пророк саллалаху алейхи ва саллям изостави на него той да води молитва. से मुगीरा कहते След हैं молитвата कि मैंने इरादा пророк किया था саллалаху алейхи ва саллям каза, कि че हज़रत всеки अब्दुर्रहमान को пророк पीछे कर दूं। в своя живот जब हम पहुंचे थे जब वो आंसलम और वो ये पहुंचे чете молитва след някой добър човек. नमाज पढ़ाने को Пророк съвсем едно много голямо място дава на него. हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया А не консулт, че не е добре той да води молитва и също каза, че उम्मत के аз किसी четох намаз след теб, че ти си добър човек. एक और बड़ा В една традиция пише, че Абдурман бин Ауф преди Зохар молитва आगे बड़ा अच्छा है नमाज водеше дълга молитва, फरमाया нефил намаз. मेरा तुम्हारे Когато слушаше азан, веднага идваше за молитвата. नेक आदमी हो। Един човек каза, एक रिवायत में है аз гледах, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन че औफ Абдурман прави таваф на Хана Каба लंबी नमाज и се моли, पढ़ा करते थे, यानी че नफल पढ़ा Бог करते थे। да пазиш जब अज़ान सुनते तो फौरन नमाज के लिए तशरीफ ले आते। да стане एक रावी बयान праведник. करते हैं Аз Абдулла бин Умар каза, अब्दुर्रहमान खाना काबा का तवाफ कर रहे हैं। че тази година, когато Умар стана халиф, अल्लाह тази मुझे година, नफ्स से बचाइए। той на Абдурман бин Ауф каза, че той ще стане глава за хаджрат. हजरत अब्दुल्ला बिन उमर की मुसलमान रिवायत है бин Абдурман каза, че той каза, че един път जिस साल हजरत उमर खलीफा аз Абдурман бин Ауф उस साल आपने हजरत अब्दुर्रहमान при बिन пророка औफ को саллаллаху алейхи ва саллям अमीर हज मुकर्रर किया था। отиде, че той има насекоми в глава, अबू सलमा че बिन да ми अब्दुर्रहमान से रिवायत है, позволите, वो че बयान аз करते हैं कि да एक दफा нося हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ дрехи रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़े पास जुओं की कसरत की शिकायत аз लेकर हाजिर имам हुए। проблеми, аз имам और अर्ज болест किया, या रसूलल्लाह и това той има позволение да имам, रेशमी लिबास पहन लो। че ще има лек за мен. आम जो सादा कॉटन का Пророк लिबास है, саллаллаху позволи на него. किसी वजह से Да, добре да носиш. जुएं पैदा Когато हुई, пророк саллаллаху शायद पैदा हो गई होंगी। и Абу Бакър починаха, उस वक्त आपने и इजाजत दी Умар стана халиф, रेशमी लिबास पहन लो, उसमें उससे тогава Абдурман бин Ауф на своя син हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इजाजत с Абу Салма отидоха при Умар. Абу जब Салма हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम носеше риза अबू от बकर वफात पा गए каприна и каза, какво носиш? खिलाफत पर मुतमक्कन हुए, Това с Умар तो हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ и вземайки на тази ризия सलमा के साथ и режи उमर के पास हाजिर हुए। Абдурман
каза на Умар, सलमा ने вие не знаете, रखी थी, че пророк саллаллаху даде позволение на мен. ये क्या पहन रखा है? Това Умар каза. उन्होंने यानी हजरत उमर ने Пророк саллаллаху अबू सलमा का के गिरबान में за हाथ това डालकर даде позволение, हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ ने че вие казахте, ти си болен. क्या आपको मालूम नहीं И освен това позволение няма на другия човек. अनायत फरमाई थी? तो हजरत उमर ने फरमाया Саад бин Ибрахим каза, वसल्लम ने आपको इसलिए इजाजत че फरमाई थी Абдурман Минов कि आपने उनके हुजूर युवों की शिकायत की थी। ये इजाजत आपके सिवा किसी के लिए नहीं है। носеше един черчев и имаше един черчев. इब्राहिम से रिवायत है कि हजरत 400-500 дирхам беше, че така време беше, че той носеше много скъпа носия. रहमान बिन औफ एक चादर पहना करते थे। Гледайте благословението на Бога, когато е преселил, то нямаше нищо, но след това имаше много скъпи носия и Бог му дал много इंतहाई कीमती लिबास भी पहनते благослови. Аз Абу Бакър, когато имаше време да почине, यानी देखें अल्लाह ताला की समर्था जब हिजरत की कुछ भी и बात नहीं Умар го прави халиф след него, कीमती तरीन लिबास когато той решава това, भी पैदा कर दी тогава अल्लाह ने इनके लिए। аз той вика на Абдурман Минов и каза на него, че кажи मौत के वक्त за Умар какво мислиш? अपने बाद Абдурман Минов каза, मुकर कर दिया था। че о халифа на जब Бога, आपने इसका इरादा той किया था, с другите той е по-добър, रहमान बिन औफ को बुलाया, но той е много строг, कहा कि बताओ като Бакър каза. उमर के Това मतलब क्या беше राय है? това, че той гледаше, че аз съм мек, аз бях много мек, खलीफा रसूल затова той беше малко строг आपकी राय से и да има баланс, но когато उनके मिजाज में जरा след शिद्दत това है। Бакър каза, когато той ще стане глава, ये शिद्दत इस वजह से थी тогава той ще изоставиш कि मुझको такива नरम неща. देखते थे, Той няма да гледа, той е строг. इसलिए वो जरा शिद्दत से След това каза, че Абу Мухаммад, बैलेंस रहे। аз гледах на него внимателно, हज़रत अबू बकर ने फरमाया когато कि जब मामला उनके सुपुर्द होगा той с някакъв начин, इस किस्म аз की бях अक्सर बातें ядосен, छोड़ देंगे वो। Абу Бакър каза, ये इसमें शिद्दत नहीं аз देखते। си ядосих. Тогава Умар даваше съвет да имам търпение за него, за мек. कि जिस वक्त И когато аз бях мек за किसी някакви मामले में тогава той даваше съвет да съм строг с него. जब मुझे किसी बात को След गुस्सा това Абу आता था, Бакър каза, तो उमर मुझको इसी Абу पर राजी होने मोहम्मद, का मशवरा देते थे। тези неща, които аз казах на теб, तो उमर का मशवरा नरमी का होता था। да не разказвай на जब другите. कभी मैं किसी पर नरम होता था Защото Абдурахман бин तो मुझको औफ इस पर каза सख्ती да. करने का मशवरा देते थे। फिर हज़रत अबू बकर ने След फरमाया, победа на Мека, "ए अबू когато मोहम्मद, пророк саллаллаху बातें алейहि जो मैंने तुमसे कही हैं तुम इनका किसी और से जिक्र न करना। हज़रत अब्दुर्रहमान с बिन различните औफ ने कहा, अच्छा। племена изпрати няколко комисии पता на मक्का के Халид बाद бин Валид जब към Бану Джазима सल्लल्लाहु अलैहि изпрати. वसल्लम की तरफ Бану Джазима, по време, когато не бяха мусулмани, на баща на Абдурахман бин Ауф मुख्तलिफ अतराफ में и чичо на Халид, Факе бин Мугира, те убиха на тях. तो हज़रत खालिद А बिन वलीद Халид को с правиха грешка बनु जुज़ीमा ने и уби на един човек на този народ. बिन औफ के वालिद Пророк сърсъм знае, за когато знае हज़रत खालिद के това, चचा फाके बिन मुगीरा той не хареса това нещо. Той изпрати пари за खालिद това ने диет वहाँ गलती से и каквото Халид взе от тях, खालिद से това वहाँ също गलती से कत्ल हो се गया обърна на тях. कबीले के। Абдурахман бин नबी Ауф, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस अमर का इल्म हुआ когато знае работа на Халид, तो आपने той नाफरमान किया, каза на Халид, आपने उसकी दियत भी अदा की Абдурахман каза, और जो कुछ हज़रत ти खालिद си ने уби на उसे दिया него за था, това, че той е бил чичо ти, अब्दुर्रहमान बिन खालिद औफ को с строг हज़रत и खालिद के इस फेल का इल्म हुआ те също убиха на твоя баща. तो Халид आपने हज़रत खालिद को कहा, повече каза, अब्दुर्रहमान ने ти искаш да правите дни да станат дълги, कि उन्होंने तुम्हारे चचा को कत्ल किया था। че ти да имаш полза, खालिद ने जवाब में че सख्ती से които कहा, имаха преди. उन्होंने तुम्हारे बाप को भी कत्ल किया। Ти в началото बस खालिद ने прави исляма, ти имаше, तुम इन ти दिनों को बहुत мислиш, लंबा ти си करना велик चाहते हो, за това казваш. यानी इनसे बड़ा तुम फायदा उठाना चाहते हो कि जो तुम हमसे पहले ईमान ले आए। Тези думи пристигнаха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, इसलिए बड़ा защото Халид беше малко बात तुम ये ядосен. कह रहे हो ये
когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям пристигна при него тези думи, той каза: изоставете моите последователи, кълня се името на Бога, който има моя живот. Ако някой от вас ще харчи злато до планина на той не може да пристигнете до за тези хора, които в началото исляма приеха. Няма никой друг равен на тях. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям Хазрат Абдурахман бин Ауф за него каза, че той е глава на главите на мусулманите. И също каза, че Абдурахман в небето също е емин и на земята той е емин. Хазрат Абдурахман бин Ауф един път беше толкова болен, че той е препаднат и неговата жена вика, защото той имаше болка за него. След това, когато той има стана здрав, той има лек, той каза, когато аз препаднах, има двама човека при мен, какво да гледах. В такава положение двама каза, че елате, да има решение пари и Галиб Амин. Един други, третия човек се срещна с двама и каза да не вземете на него, защото майка си е добър. От корема на майка си е това добър. Абдурахман гледа това нещо. Нофел бин Аяд Фазли каза, че Абдурахман бин Ауф идваше в нашето събрание. Той беше много добър приятел. Един ден той взе в своята къща, се капи и излиза навън и докара един тенджер, където имаше хляб и месо и той започва да плаче. Питахме му, защо плачеш? Той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям така отиде от съвета, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям и неговото семейство нямаха толкова храна, че да станат сит. Нямаха хляб и след това, че аз не мисля, за което ние имаме повече време, това е добре за нас. Ние, които имаме толкова време, че сме живи, това е добре за нас. Или това е едно изпитание. Те бяха чувствата на последователите, че имаха страх от Бога и с пророка саллаллаху алейхи ва саллям и за неговото семейство така обич към тях. Тези чувства, че пророк саллаллаху за неговото семейство не беше само това. За другите последователи също имаха такива чувства. Помежду си последователи, които имаха помежду си. Хазрат Абдурахман бин Ауф една случка има, че Абдурахман бин Ауф при него един ден по времето на отворена постия докараха различните храни. Тогава Абдурахман взе един залък. Имаха различните храни. Той взе един залък от тази храна и когато сложи в устата и започва да плаче. И каза, че Мусаб бин Умейр стана мъченик в Охот. Той беше по-добър от нас. Той имаше кафен от чершафа си. Той нямаше другите носи. И какъв беше този кафен? Ако скрихме неговата крака, главата беше гола. Ако скрихме глава, краката бяха голи. И след това Абдурахман каза, че Хамза стана мъченик. Той беше по-добър от мен. Но ние имаме повече пари и има луксоз в света. И много голяма част имаме. Аз имам страх, че нашите добрини награда да не само получаваме този свят. И започва да плаче и изостави храна. Той имаше страх от Бога. Умул Муминин Хазрат Салма има традиция.
при него Абдурахман бин Ауф дойде и каза: о, моя майка, моята майка, аз имам страх, че повече пари имам да нямам проблеми, защото от Курайшите най-богатия аз съм. Так значи мой син харчи по пътя на Бога. Тогава няма наказание, защото пророк Сърсъм слушах, че моите приятели такива ще станат, че когато аз ще отида далеч от тях, те няма да гледат на мен. Те няма да пристигнат там, има и такива хора. Абдурахман бин Ауф, когато излиза там, по пътя, той се срещна с Умар. Той каза тези думи на Умар. Умар отиде при Мусалма и каза: аз питам на вас, дайки името на Бога, че аз съм от тях, както вие казахте, че пророк съм, който няма да срещне с мен, втори път няма да гледат, дали аз съм от тях. Като му съм казал: не, ти не си от тях, но след вас аз не мога да казвам, че той ще гледате на пророка Сърсъм или не. С доверие не мога да казвам, че ще гледат на вас. Това трябва да е ясно, както преди ви казах, че Абдурахман бин Ауф беше от тези хора, които са 10 хора, на които благовест за рая пророк Сърсъм даде в своя живот. Но пак те имаха страх от Бога, че винаги бяха притеснени за това. И слушайки тези думи на Мусалма, веднага той много дал пари по пътя на Бога, харчи много пари на бедните по пътя на Бога. В една традиция пише, че Абдулла бин Аббас каза, че когато Умар отиде към Сирия, че на мястото Сарах пристигна, Сара между Шам и Джаз, Сирия Джаз, има и една град от Медина 13 нощи далеч има. Тогава, когато хората пътуваха, 13 нощи, ако постоянно да пътуват, там пристигнаха хора. Когато пристигна там, той се срещна с командър на войските Убайда бин Джарах и с неговите приятели. Се срещна 18 хиджри, когато имаха победи от Сирия. Те казаха на Умар, че в Сирия има чума. Ибн Аббас каза, Умар каза, да дойдат пари в началните хора, които преселваха към Медина, те да идват за съвет. Умар взе съвет от тях на мухаджирин. Имаха разногласия. Някои казваха, че да не, ние трябва да пътуваме. И някой каза в войската има последователи на пророка Сърсъм и не е добре те да имат тази болест, по-добре да се връщаме. Умар изпрати на мухаджирин, след това вика за ансарите, взе съвет от тях, но те също имаха разногласия. Някой каза да се връщаме, някой каза да напредваме. Умар изпрати на ансарите и след това каза, че старите хора на Курайшите идват, които времето на битката, след битката Мека, те дойдоха в Медина. Те извикаха. Те с един глас каза, че вземайки на тези хора да се върнете, там има чума, да не отивате там, да не вземете хора с така мисъл. Умар каза, хората да се връщат обратно. Вземайки тези съвет, аз Убайда бин Джарах питал дали ние да излизаме от решението на Бога. Това е решението на Бога, че има болест. Ние дали отивам далеч. Аз Умар каза, че Убайда, че може би някой друг да казва тези думи.
да, ние излизаме от едното решение на Бога и отиваме в другото решение на Бога. Ако Умар каза, че ако ти имаш камили, че какво решение на Бога, давайки пример каза, че ако ти имаш камили, вземайки на тях да отива в такава долина, има две страни. Една, където има много храна, друга е суха. Дали стане, че ти да вземеш своите камили, да дадеш това място, където има зеленина, това е решение на Бога. И да отиваш където има суха, това е също решението на Бога. Сега Бог дал две неща, където има зеленина и където има няколко само има сухо място има. И ти да казваш, че тази зеленина е друго решение и където има суха, това е друго решение. Те двете са от решението на Бога. Сега да вземеш решение, наистина ти отиваш там, където има зеленина. Зелено място, където има. По това време, Умар, когато каза на него, след това, Абдурман бин Ауф пристигна там. Той беше взет за някаква друга работа, заед. И той каза, че аз имам решение за това, вие вземете съвет. Аз ви казвам, че какво е решение. Аз на пророка саллаллаху алейхи ва саллям слушах, когато вие слушахте, че там има чума или болест, да не отивате там. Или ако тази болест има такава място, където вие живеете, тогава да не излизате от там. Където има болест, там не отивате и където живеете, ако там болестта има, да не излязете от това място. Че тази болест да не излиза към другите хора. Днес хората, които правят локдаун, които на време правиха, те спираха и на тази болест, където не правиха така и не дадоха внимание, там има тази болест и разпространява. Това, тази точка, пророк саллаллаху алейхи ва саллям в началото каза на своите последователи. Това Умар и хвали на Бога и се върнаха обратно. Мисъл бин Махрама каза, че Умар бин Хаттаб, когато беше здрав, казаха на него, че правете халиф на някой, но той отказваше. Един ден той стана на мимбър и каза няколко неща и каза, ако ще умирам, тогава шестима човека ще решават, който на пророка саллаллаху алейхи ва саллям изоставиха на такава положение, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше радостен от тези, Али бин Аби Талиб и Хазрат Зубайр бин Ал-Авам, Хазрат Абдурман бин Ауф, Назир Усман бин Афан, Хазрат Талха бин Убайдулlah и Назир Саад бин Малик. Каза, че предупреждавам на вас и казвам, че да имате страх от Бога и да бъдете справедливи. Джафар каза, че Умар бин Хаттаб каза на тази комисия, че имате съвет от един на друг. Ако станете двама, пак имате съвет. Ако стане 4 двама, и вземете където са повече хора. Зайд бин Аслам каза, баща си, Умар каза, че ако 3 и 3 ще станат, и на където Абдурман бин Ауф ще стане, да слушате на тях и да починявате на тях. Абдурман бин Саид каза, когато Умар стана ранен, той каза, Сухайб, ще води молитва на вас и Сухайб стана имам и 3 пъти каза тези думи и да имат свет и тези 6 човека ще решават
който не починява намаз, който има разногласие, убийте на него. Когато ще избирате халиф, тези шестима, тогава Суайб ще води молитвата. Анас бин Малик каза, че от Умар преди няколко време смъртта си и изпрати на човека Абу Талха и каза: о, Абу Талха, на своя народ, вземайки 50 хора, отивай при тази комисия, да не изставиш за 3 дни, те да избират един емир от себе си, че Исаак бин Абдулла каза, че Абу Талха взе своите приятели и остана до гроба на Умар и след това той стана с хората на комисия. Когато те оставиха своята решение на Абдулман, че той до вратата на Абдулман Рустам, докато не правиха бейт на Усман. Салма бин Абу Салма от баща си каза, най-първо Абдулман бин Ауф прави бейт на Усман и след това стали и свободния слуга Умар бин Умера каза от дядо си, най-първо стали прави бейт на Усман и след това другите хора правиха бейт. В Бухари също пише, когато Умар в началото, той каза Аллаху Акбар и нападна някой човек, това Абдулман бин Ауф беше близо, каза, че ти да станеш имам, и Абдулман бин Ауф и кратко води молитва. Муслим Ауд за времето на Усман, разказвайки за Абдулман бин Ауф, каза, има две традиции. Едно място има разногласие. Муслим Ауд каза, че Умар когато стана ранен и той стана, че сега неговия смърт е близо. Той избира да има завещение за шестима човек, един от тях да стане халиф, Хазрат Усман, Хазрат Али, Хазрат Абдулман бин Ауф, Хазрат Саад бин Вакас, Хазрат Зубейр и Хазрат Талха. И след това Хазрат Абдулла бин Умар, той каза, че той да стане в тази комисия, но каза, че той няма да стане халиф. И завещава, че тези хора в 3 дни трябва да решават. И за 3 дни Хазрат Суайб ще стане имам. И Микдад бин Асвад ще пази тази комисия. Те да събират на едно място, че те да решават и вземете сабия да пазят на вратата. В предишните традиции пише за Тала, но от различните той взе, че Микдад бин Асвад беше той да пази докато халиф да бъде избран. И каза, че хората, които решават повече, други да правят бейт, ако някой отказва, то бейте на него. Но ако трима ще станат, то Умар, Абдулла бин Умар ще решава за някой да вземе халиф. Ако няма да решава така, където Абдулман бин Ауф ще стане, там ще стане халиф. Петима, когато имаха свет, Тала не беше в Медина. Муслим Ауд каза, че Тала не беше в Медина. Петима бяха и нямаха решение. Петима имаха решение. Петима те посветиха, нямаха резултат. Дълго говорене. Абдулман бин Ауф каза, ако някой човек взе решение, всички да мълчиха. Абдулман каза, аз вземам своето име назад. След това Усман каза, след това двама, аз Али мълчеше. И той взе своето Абдулман
че той ще решава както трябва. И той стана глава. И Хазрат Усман бин Ауф както ще решени. И когато имаше този договор, тогава Абдурахман бин Ауф 3 дни отиде във всяка къща на Медина с мъже и жени. Той пита, че на когото иска да изберат халиф. Всичките казаха, че те искат на халифа като Усман. Той даде своето решение за Усман и той стана халиф. И друга традиция е много дълга. И последната част е за Абдурахман бин Ауф. И ще разказвам след това, иншаллах таала. Или може би тази дълга традиция във времето на Усман и за Умар разлика, там ще разказвам. Но въпреки това една част за живота на Абдурахман бин Ауф, за неговите случки, за неговите добрини, за неговия живот, това иншаллах таала в следващия проповед ще разказвам. उसके बावजूद भी कुछ हिस्सा है हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ का ज़िंदगी के वाक़यात का, उनकी नेकियों का, उनकी सीरत का, वो इंशाअल्लाह ताला आइंदा बयान होगा खुद में. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.